Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on. Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on. Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on. Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on. А така е. Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on. Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. И така, скъпи приятели, здравейте! Неделя, ден за баня, най-хубавият ден от седмицата. Аз съм Менчев и в днешното шоу ще коментираме новините, които са ми направили впечатление. Някои от тях са новини от началото на седмицата, някои са съвсем свежи, буквално от днес. Знаете, в Rap News или новините на рапъра си правиме каквото си искаме. Аз си бъбря, вие коментирате, смееме се, хихотиме се, забавляваме се общо взето. Аз съм безработен, а какво правят безработните? Коментират новините. Така че, като всеки един нормален безработен, аз имам право да коментирам новините, което правя тук в шоуто, което между другото се излъчва в 10 часа. Това е сигурно, че е в 10 часа, обаче кой ден от седмицата, това един Господ знае. Може би събота и неделя, може би делничните дни. Общо взето, когато водещия е свободен, ще има шоу, когато водещия е зает, което, дай Боже, по-често да се случва, няма да има шоу, така че днеска съм свободен, ще има шоу. След малко започвам с новините, но сега ще ви ги представя в Рими. Ще ви ги представя в Рими. Момент да си отворя римите. Те са подготвени в изминалите 30 минути. И така, повецът Антони Иванов е заловен с канабис. Сега слушайте римата. Гола лъсна сайз плюс мис. Това е обратното на мис плюс сайз лъсна гола. Обърнато е, за да има рима. Чарлз трети на малкия си син прости. Григор Димитров обърна Хачанов направо, си го победи. В Северна Корея забивката е тройка в играта. Плеймейтката с 256 км пак не спазва правилата. Това е много съществена новина. 7 храни, които може да ядете в неограничено. Тук нещо съм пропуснал. Свети Валентин за необвързан. Тая рима не е готова. Какво се случва? На къде отива този свят? Романтични измамници дебнат в Разград. Скъпи приятели, това са заглавията, които са ми направили впечатление от седмицата или от днешния ден. Така че направо преминаваме към новините. Момент. Така. Първата новина, която ще коментираме, е за баскетбола в Северна Корея. Слушайте сега внимателно за какво става дума. Забивката в баскетбола в Северна Корея е тройка. Пропуските се наказват, а мачовете могат да завършват и наравно. За всеки кош, отбелязан в последните 3 секунди от мача, се дават 8 точки. И сега тук гледаме надолу. Тая новина нямаше как да я пропусна. Мислех да коментирам други спортни новини, но погледнете Ким Чен Ун, ако правилно го произнасям, с Денис Родман. Между те двамата имат почти еднакви прически. Представяш ли си Ким да е татуиран като
като Родман това ще бъде, това вече ще е края, това ще летят ракети. Така, новината започва с това, че Северна Корея си е. Северна Корея... Оказва се, че Ким Чен Ун е голям запалянко на баскетбола, по който се е запалил, когато е гледал Чикаго Булс през 90-те години. Това направо е... Представяш да е ходил на баскетбол на Чикаго Булс, само че с друга прическа, примерно. Малкия Ким. Той хубаво ли е в щатите? Това е интересен момент, трябва да се провери. Когато тимът женеше успехи с Майкъл Джордан, значи Ким Чен Ун е фен на баскетбола. Оттам да започнем. Това е първата шокираща част на новината. През 2013 е поканил Денис Родман в Пхенян за баскетболен матч. Той е приел и са добри приятели. Това пък е втората шокираща част от тази новина. Така, Ким Чен Ун позицията му позволява и неговите правомощия и да се променят правила в сферата на спорта. Като фен на баскетбол, лидера на Северна Корея иска да развие този спорт в страната си, но някои от правилата не му допадат. Не му допадат някои от правилата. Затова са доста по-различни. Така започваме с правилата. Скъпи приятели, това е шокираща за мен новина. Няма нищо общо с неделния ден или с днешния 11 февруари, обаче това е новина, която просто промени целия ми свят и следващата седмица ще мисля всеки ден за това нещо. Първо, забивките се оценяват на 3 точки. Зрелищни забивки, познати ни от NBA, определено привличат вниманието на публиката. Чудовищната забивка може да даде психологически тласък на отбора и да деморализира противниковия тим. Затова в Северна Корея ценят повече този похват за отбелязване на кош и за него се дават цели 3 точки. Онлайн да си включа тук коментарчетата, да видя почнахте ли да обсъждате с мене какво точно, как точно ги виждате нещата, дали аз съм луд или това е шокиращо, което четеме. При точна стрелба за 3 точки, ако топката не достигне ринга, се дават 4 точки. В момента трябва да го осмисля това. При точна стрелба за 3 точки, ако топката не докосне, т.е. ако е капчица, ако сълзичка, ако влезе без да докосва ринга, се дава точка отгоре. От Ким. Ким дава още една точка към нормалните 3. Тази идея е доста интересна, сигурно се е изключително трудно за съдиите. Ти представяш ли си съдиите какво правят? Да, може па да има повторение за това докоснала ли ринга или не. Така, за всяка пропусната стрелба, сега почват на Ким извращенията, вероятно, от наказателната линия се отнема по една точка. Абсолютно съм съгласен с тази промяна в правилата. Няма как от фала да пропускаш. Просто това е срам, голям срам, грях. И отнема Ким една точка, а тройка без да докосне ринга дава. Според мен, скъпи приятели, това ще бъде доста забавно в играта, ако наистина се маха по една точка при пропуск от фала. При това правило отборите, които изостават сериозно в последните четвърт, могат да обърнат матча като единствено фаулират. Човек! Това представяш ли си? Значи, дори да не вкарваш, само фаул, те пропускат, минус и накрая ти печелиш без да си вкарал. Това е. Човек, винаги съм мислил, че Ким е побъркан фанатик, обаче си връщам думите назад. Този човек е гений! Гениалните му прозрения в сферата на баскетболната игра не спират до тук, скъпи приятели. Всеки кош, отбелязан в последните 3 секунди на матча, се дават 8 точки. 8 точки за всеки кош в последните 3 секунди на матч. Тоест седиш, дремеш, разхождаш потника, това, фенове, автографи, това, последните 3 секунди мяу и 8 точки биеш и това е. Бонусът обаче е, че така се облагодетелства късмета, а не упоритата работа. Да,
това малко е шанаджийска работа с последните 3 секунди. Не съм съгласен с това правило на Ким, обаче това за фала, този човек е корейския Айнщайн за мене. И последното изобретение, иновация на Ким. Мачовете могат да завършват, скъпи приятели, с равенство. Ето вижте, баскетбол Северна Корея се приближава до футбола, тъй като при равен резултат не следват продължение. Когато обаче става въпрос за плейофен сблъсък, изходът от който се решава от повечето спечелени мачове, възникват противоречия. Освен това, ако мач номер 7 от финалния плей-оф завърши без победител, а серията преди това е 3-3, тогава се изпада в патова ситуация, тъй като двата отбора трябва да бъдат обявени за шампиони. Баскетболните правила в Северна Корея налагат някои нелепи наказания, дават неоправдани награди, насърчават съмнителни тактики. По този начин във всеки матч възникват хаотични и комични поредици от събития, както и продължителни периоди на пълна скука. Ами, скъпи приятели, това беше първата новина. Сега моля ви се, коментирайте, затова съм го направил това шоу, да може да си бъбрим. Така. Момент само да направим тук нещата. В принцип трябва да не е лошо да ме последвате. Последвайте канала, за да ви виждам коментарите. Но ще го направим така, всеки да може да коментира. Чакам вашите коментари. 4 човека ни гледат в момента, така че искам да чуя тяхното мнение за тия шокиращи правила, които Ким Чен Ун е въвел в севернокорейския баскетбол. Така, това беше всичко от първата новина. Преминаваме към втората такава. Малко вече по-сериозна, пак спортна. Също само ще я маркираме, защото много време отделихме на спорта в днешното шоу, но Григор Димитров обърна Хачанов в епична битка и ще играе на финал за титлата в Марсилия. Браво на Гришо. Сигурно, щом печели, 100% се е скарал с гаджето си. Тия жени адски лошо влияят на нашето момче, изцеждат му всички жизнени сили и така жизнени сокове. И изобщо взето взимат му здравенцето на нашето момче, така че като почнем от Pussycat Dolls и свършиме с не знам, Миси Елият, примерно. Шегувам се, не знам с кого хори в момента, май беше тая румънката последно, обаче от мен да знаете много внимателно с румънците, така че Гришо, внимавай, ако тая красива румънка ти е влязла в сърцето, много вероятно е да ти се отрази на играта. Така че, общо взето, моето заключение е, че Гришо като не му върви в любовта, му върви в тениса. Така че, надявам се да продължава да бие, включително на финала, който май е и днес. Трябва да видим. Момент. Да има все пак някаква новина в цялото нещо. Не виждам. Пишете, ако е днес в коментарите. Така да бъде трудно. Не казват нашите приятели от БНТ кога ще е това. Така, продължаваме напред с следващата новина. Така, долу-горе по 10 минути съм отделил на новина. Така, каква е тази новина тук? Не знам да почвам ли от... ще минем малко международни новини. Чарлз Трети е нещо, което така вече няколко дни активно се говори за него. Сина му, с който бяха скарани, малкия Хари, се е върнал от щатите, за да го види, но после пък обратно нещо беше нахилен на някакви връчване, някакви награди, пак скандали, обратно не се видя с него. Общо взето някакъв турски сериал, само че в английски стил. Сега, това, което според мен е готино в последната новина от сагата Чарлз Трети, въпреки че наистина да му пожелаеме на краля оздравяване.
много коварна болест е рака, доста хора не са сред нас, но по-интересното е, че Чарлз е простил на Хари. Това е за мен важното в тази новина. На фона на страшната си диагноза, краля е решил да прости на по-малкия си син. Това е нещо, което... Темата за прошката е нещо, което в последните години наистина ме вълнува. Смятам, че прошката има наистина невероятно въздействие върху не само здравето и психиката на човека, но някакси като че ли отпушва живота, защото обратното наистина затъпява и късмета, и сетивата, и въображението, и настроението, и всичко. Живееш с една такава с едно напрежение, постоянно си мислиш за човека, на който си сърдит или мразиш, така че аз, ето тук сега ще видите, то ще стане малко като тия по тия канали гадателите, но гледайте сега какво предсказание ще дам. Гледате ли внимателно, ще дам предсказание. След като Чарлз III е простил на Хари, според мен той ще оздравее. Ето, казах го. Може да... Сега ще завалят съобщения от рода на, примерно, късмета ми избяга, какво да направя, мъжа ми изневерява и така нататък. Ами ще лекуваме, доктор Енчев лекува всякакви болести. Вечерта на 5 февруари представители на Бъкингамския дворец шокираха с неочакваната новина. Това е от 5 февруари започнаха тия новини. И последната е буквално от днес, или от вчера може би, в която Чарлз прощава на Хари. Вярвам, че наистина това, което му пожелах, ще се случи. Продължаваме напред. Сега, може би трябва да пусна нещо, някаква щуротия, защото следващата новина, скъпи приятели, е шокираща. Абсолютно шокираща е следващата новина. И искам много внимателно да я погледнете. Ето е новинката. Мис плюс сайз лъсна гола. Показа си най-милото и поиска точки. Сега ще коментираме тая новина. Тя е много сериозна новина. Първо искам да видя дали случайно не сте се изказали по предишната, но може да коментирате тук само. Сега ще ви драсна. Коментирате, добре. Малка правописна грешчица. Нормално. Осветлението блести в очите. Така. Толкова бързо пише, че винаги нещо тук се променя си позицията. Очаквам вашите коментари тук в секцията за коментари на лайфа. Искам да си бъбреме, ако ви кефи това, което правя, може да не пращате като на Волен Сидоров, там пращат розички, а тук звездички. Звездички пращат във Фейсбук, но така да се върнем на новината за Мис King Size плюс Size, извинявам се, King Size е друго, това е оферта на Била. Представяш ли си? Това па може да е някаква идея, от тук да е дошло и така. Новината. Мис плюс Сайз Елизабет Коен, българка ли е, си показа най-милото в света за възрастни и съвсем логично това предизвика истински пожар в социалните мрежи. Гориме, скъпи приятели, гориме. Ето няма как да остане нещо скрито покрито. Снимам си като пожелая, заяви Бети пред Телеграф. Тя има OnlyFans. Като се казва, още от 18 годишна, но сега е решила да го развие. И аз имам Фейсбук от 2004, когато Фейсбук се появи, но сега съм решил да го развия. Но така, да видим всъщност за какво става дума. Ето, скъпи приятели, да, момент, да я пуснем цял екран тая работа. Ето. 5% отстъпка до 12 февруари.
коя камера ме снима. Имаме само един ден. Остава само ден и половина, за да се възползваме от тази уникална King Size промоция, но не от Била, а от госпожица Койн, която явно в OnlyFans ни зарибява с неустоими ценови предложения всяка вечер в 00 часа. Госпожице, аз съм си легнал много отдавна, защото имам сутрешно шоу за водене. В 10 часа няма как да стана, ако до 1-2 часа през нощта троша пари във вашите промоции. Така, тая снимка е много сериозна. Скъпи приятели, аз между другото чета само заглавията, които ми направят впечатление и пускам и ги навързвам в рими, но самата новина си я оставям за самото шоу, за да се изненадам. Ето вижте, стартирах го преди 3 дни, всеки ден се абонират нови хора. За сега имам 10 последователи, това долу-горе има, аз имам 10 последователи, което не е зле. Последните ми снимки там са заснети, когато ходих на басейн, споделя тя. Това са изключително важни информации, но да се върнем към сърцевината на офертата. Абонаментът е $10, а до 12 февруари има 10% отстъпка. Скъпа госпожице Койн, това е около $1 надолу. Не дейте така да се раздавате без пари. За $9, толкова много за $9. Толкова много, скъпи приятели, за $9. Това е оферта. Това е оферта. Това на кило, момент, това ако е 100-110, ще ги приемем 100. Ще ги приемем, че са 100 за $9. $9 ще ги сметнем, 18 лева за 100 кила. Вчера тотално, значи това е 18 стотинки на килограм, бе. Това е направо без пари. Ето, погледнете. Показвам се гола, не ме е срам. Тепърва ми предстои да правя още по-провокативни снимки. Бате, това по-провокативно. Това, особено ако махнеш прасенцето, което крие там всичко, което по принцип, вероятно, абонатите и виждат. Имам кадри само по гърдина, съм готова да покажа и други неща. Братле, това като в хранителен магазин. Тук има всякаква карантия. Мис Плюс Сайз обяснява, че ще задържи, увеличи аудиторията си. Споделила е цензурирани кадри в Instagram профил си с обещания за още изненади. Това предполагам, че вече има коментари по това въпроса ми. Хора, айде да ви чуя. Дайте някой коментарче какво ви е мнението, пичове. Това е брутално според мен. Това е брутално, което виждам. И в края на краища буквално се без пари изчислихме по 18 стотинки на килограм. Идва цялата оферта. Така, само една секунда да си извадя тук коментарчетата, за да мога да ги виждам. Съветвам ви да коментирате здраво, защото това е наистина доста смешна новина, според мен. Ето ги. Така, чакай да видим. Добре. Очаквам първите ви коментари. Може да ме наградите с някоя тук са звездички при Волен са такива розички. Рози, ние сме момчета, не може рози. И така, преминаваме към следващата новина, скъпи приятели. 24 часа греховете на Фейсбук. Така, това е доста готина новина. Доста е дълга. Между другото, ще се опитам максимално кратко да минем през нея, но
На 4-ти, мисля, преди няколко дни се навършиха 20 години от създаването на Фейсбук. Представете ли си, до 2004 година го нямаше това чудо, както се казва. Между другото, скоро говорих с един тинейджър, който ми каза, че разликата между Фейсбук и Инстаграм била, че Фейсбук е за старите. И тъй като аз съм стар, вероятно и вие сте стари, които ме гледате, затова ние тук старите си стоим в Фейсбук. Обвиняват Зукербърг, че има кръв по ръцете заради продукт, който убива хора. Той се извини публично на пострадалите от мрежата. Ева, Марк. Към родителите и децата жертви на сексуално насилие, с какво точно ще запомните Фейсбук в първите 20 години от съществуването на социалната мрежа? Напишете ми някой коментарче по темата, да видим как вие възприемате тази социална мрежа, как тя се отразила на вашия живот и изобщо смятате ли, че има кръв по ръцете? Крум Салов ме гледа. Крум е добре дошъл, брат. Няма само ти да водиш предавания, няма само ние да гостуваме в твоето шоу. Време е и ти да гостуваш в нашото шоу, само че към момента имаме само една камера и нямаме втори стол, така че като се здобиеме с втори стол, ще те поканиме, обещавам. За сега се върнем към кръвта по ръцете на Марк. Така, мрежата се ражда на 4 февруари в едно общежитие в Харвард. Харвардско общежитие, вероятно не е лошо. Ето така може да видите как изглежда в началото. В 2006 се променя. След това купуват Инстаграм и някакъв терорист излъчва предава убийство на живо. Това е първият така голям скандал с Фейсбук. И през 2017 скандала с Кеймбридж. Така, вървиме надолу към новината. Първи март. Така, първата дата, която е важна, е 1 март. Се присъединяват студенти от други университети. 2004 повече от 250 000 студенти от 34 училища стават част от Фейсбук. 2005 е въведено тагването на хора по снимки. Две ключови събития през 2006. Това не го знаех, между другото. Марк се съгласява да продаде Фейсбук на Yahoo за 1 милиард. За 1 милиард долара. Марк е съгласен да продаде Фейса. Обаче те намалят офертата си до 750 милиона и така той фактически заради това намаление на офертата Марк запазва Фейсбук и дава възможност на програмисти да се включат и да правят приложения. През 2012 я листва на борсата, като събира 16 милиарда долара, което му дава пазарна стойност от 102 милиарда долара. Някъде четах, че само за 3 месеца печалбата на Фейсбук е 40 милиарда. Това е последната информация, която ми попадна. Но да се върнем към историята. 2 години, в следващите 2 години след 2012 купуват WhatsApp и Instagram. Липсват любителите на читателите на жълта преса, секс, кръв, скандали. В историята на Фейсбук такива има почти всеки ден. След което може би почват рестрикциите. Има и съдебен спор, свързан с Фейсбук. Бившите му съученици от Харвард, Камерън Тайлър и Дайви Наренда, се съдят с Марк, защото твърдят, че им е откраднал идеята за Фейсбук, взимайки за основа социалната мрежа ConnectU. В рамките на този процес те получават 1,2 милиона акции от новата социална мрежа. В края на краща супер оферта, защото
Фейсбук тук мисля, че за първи път дадоха дивиденд на своите акционери. Докато споровете за идеи са чести в бизнеса, на Фейсбук скандалите тепърва предстоят, постоянно постъпват жалби за някой създал фалшив профил, чужди снимки, петни репутацията, жертвите са знаменитости, общо взето бля-бля-бля щуротии. Обаче през 2014 тайни групи от армията на САЩ използват Фейсбук, за да качват порно за отмъщение с бившите си половинки. Вау! Значи 2014 нещата сериозно загрубяват. Сериозно загрубяват. Край на премушването между капките настъпва в 2017. За първи път е обновен фалшивите новини и дезинформацията по време на президентските избори в САЩ явно са спрени. Защото са изтрити доста линкове. 2018 също нещо се случва, но исках някъде да видим къде остана тази кръв. Нещо, за което искахме да говорим в тази новина. Така. Може да се я прочетете на сайта на 24 часа, но важното нещо беше извинението на Марк. Едно от важните неща според мене. Нищо от нещата, които са се случили преди това, не го кара да се извини, но това става на 1 февруари тази година, а поводът бяха поредица от случаи с деца жертви на сексуално насилие в сайта. Някои от тях са били подмамвани от педофили, правещи се на техни връстници да споделят свои интимни кадри. Да, това е едно от най-гадните неща на социалните мрежи. Други пък са били жертви на физически посегателства. Случаите станаха толкова много, че Цукърбърг пак бе извикан в Сената на САЩ, за да отговаря на социалните мрежи как влияят на децата. И ето го извинението и приключваме с тази новина. Съжалявам за всичко, което преживяхте. Ужасно е. Никой не бива да преминава през нещата, които са преживели вашите семейства, и затова инвестираме толкова много и ще продължим да полагаме усилия в цялата индустрия, за да сме сигурни, че никой няма да преживее нещата, които са преживели вашите семейства. Това вече го каза. Явно е бил притеснен пред цената, каза милиардерът на децата и техните родители. Изслушването разглеждаше случаи на онлайн сексуална експлоатация на деца, като в него участваха изпълнителните директори на други социални мрежи. В специално видео деца разказаха как са станали жертва на онлайн тормоз и друг вид злоупотреби. Искам да ви в коментарите, ако знаете за подобни случаи, моля ви се да не ги кажете, докато си коментираме новините, и искам да сте доста по-активни тук в коментарите, за да може да стане разговор. Това бих казал, че е сериозна тема с най-вече сексуалното насилие и злоупотребите в социалните мрежи. Ако някой нещо мисли по темата, сега е момента да ми го сподели. Поглеждам лекичко дали някой нещо е казал, и ако не, продължаваме към следващата новина. На здраве! Аз очаквам коментар тук на сериозни новини. Това е сериозно продаване, скъпи приятели. На здраве. 10 часа ми на здраве. Ето, добре, хубаво, на здраве. Ето има кафенцето. Тия, които в момента се събуждат и не знаят за какво става дума, това е моето сутрешно шоу. Рап Нюс или новините на рапъра. Коментираме неща, които са важни. Третата новина, която коментирахме, е извинението на Марк пред Сената в Щатите за случаите на сексуално насилие. Чакам другите ви коментари тук в секцията за коментари в стрима. Оле, продължаваме с следващите новини, които са ви направили впечатление в днешния неделен ден. Ветрове, урагани и така. Това е новина, която даже може би ще пусна една лека анкета. Не знам дали я виждате цялата. Един момент.
Така, пак не я виждате цялата, но добре ще ви я прочета. Плеймейтката, която се похвали, че шофира с 256 км, пак не спазва правилата на пътя. Как може такова нещо, бе? Как може? Тия плеймейтки, бе. Това е публикувано в фейсбук страницата на Диана Русинова от Европейския център за транспортни политики. Знаете, тази дама, общо взето, каквото да стане по пътищата, тя винаги отива и казва, тук липсва маркировка, има денивелация, липсват някакви неща. И я правя, между другото, аз лично съм и фен, така да се каже. Но вижте какво е написала Дянчето. Това девойче продължава да си прави каквото си поиска. Днешният клип е от булевард История славяно-българска, бившата 202, как няма да кажа скоби, разбира се, и другото име на улицата в София. Там ограничението е 50 км, а тя кара с над 60 км, пише експертът. И не само пише, но и е включила видео. Момент, трябва и ние да го видим това видео. Ето, виждаме го видеото, сега да видим, ще тръгне ли. Оп, тук някой нещо не пише. И така. Няма звук, или поне аз не го чувам. Хубава кола, това е S-класа от 2015 може би нагоре. Като гледам, браво на Катрин Йорданова. Ето, скъпи приятели, вижте какво става. Не знам дали гледате километража, но това, което аз виждам, е доста по-скандално от това, за което Диана алармира в своята публикация, че Катрин кара с 10 км повече от разрешеното. Тя не само кара с 10 км повече от разрешеното, скъпи приятели, но тя кара и с малко кученце между краката, което представете си за миг, че я ухапе или нещо подобно. Вие представяте ли си какъв пътен инцидент може да предизвика това малко сладурче в столичните улици? Това е положението. Вместо кот е куче. Такова има момичето, такова това си носи. И така и го изтресва. Не, чеше го по гушката и си кара S-класата. Супер новина. Това, между другото, тук в нашия район може съвсем спокойно да се случи, докато си караш каруцата, да си почешеш коня. Буквално е в преносния смисъл на думата. И, примерно, изобщо да се разсееш, да не спазиш ограничението от 50 км, да минеш директно на 60 км, този кон, като го почешеш, да му стане на хубаво и да избухне. Така, нещо стрима нещо прекъсна, сигурно ще се възобнови. Коментирайте, скъпи приятели, Крум, ако ни гледа, Круме, кажи си тежката дума. Кажи си тежката дума тук в моя неделен сутрешен лайф. Да чуем твоето мнение по тия важни въпроси. Скъпи приятели, продължаваме с следващото новина. Нещо сте много заспали днеска. Добре, спете, що ми се спи. Аз си тук си думам. Преминавам към следващата новина, която за мен е много изключително важна. Оставяме Катрин. Тя сигурно ще пусне и трето клипче, този път сигурно с някакво друго животно, друг булевард. Така пожелаваме успех на нейните сторита, риели и така нататък. Но ето вижте сега коя новина мен лично ме вълнува и то от години. От години ме вълнуват. Има ли храна, която можеш да ядеш неограничено? И вау! 7! Не само, че има храна, която може да ядеш неограничено, ами има цели 7 храни, които може да ядете неограничено. Плюс това, изобщо това не се отразява на килограмите ви. И първия съвет, който тук аз жената се ни дават, ето, може да ви покажа, е заложете на храните с зелен цвят. И сега, много е важно да минем през
през тази новина, защото тя е, според мен, е решаваща. Решаваща не само за мен, но и за много хора, според мен, които ни гледат. Всеки един от нас си мечтае да може да си хапва до насита, без да пълне. Добре, започва. В следващия кратък списък обаче ще ви споделим какво може да хапвате без капка, угрезения. Ето и какво е то. Боровинки. Причината за безграничната слава на боровинките е тяхната цена, може би, но не е тяхното антиоксидантно съдържание. Този плод има повече антиоксиданти от всеки друг и въпреки всички фибри, съдържащи се в чаша боровинки, около 14% от препоръчителната ви дневна доза, това количество съдържа само 85 калории. Една чаша боровинки е 14% от дневната ми доза. Ти представяш ли си колко боровинки трябва да изям, за да си набавя дневната доза от антиоксиданти? Аз направо ще се пръсна от боровинки. Една чаша боровинки е 5 лева, ало. 5, ако приемем, че са 20%, 25 лева за боровинки на ден. Това нещо е скандално. Минаваме нататък. Краставици. Още по-скъпо. Макар да сме свикнали да мислим за краставиците като зеленчук, те всъщност са плод. Леле, майко. Ами защо тогава в Kaufland на визната са през зеленчуците? Ало, неграмотници, я си оправете плодовете. Краставиците са плод, това е шокиращо. Добре започва тая част от новината. Състои се предимно от вода, това го знае. 16 калории на порция, това долу-горе го предполагаме. Семената и обелката съдържат по-голяма част от хранителната стойност. Значи белиме кората, махаме семената и ядеме все едно зрънчо или захарен памук. Добре. Така. Те ни дават фибри и така нататък. Добре. И пак 3,99. Представяш си колко краставици трябва да изядеш, за да станат нещата. Следващата част, броколи. Броколите са най-питателни, като се консумират сурови или приготвени на пара. Този супер зеленчук съдържа сулфарафан, антикарциногенен, който работи за унищожаване на причиняващи рак химикали, които тялото може да поеме чрез околната среда или чрез храните. Витамини А, С, Е и К. И една порция за задушени броколи съдържа 20% от дневната ви нужда от фибри. Значи една порция 20%, значи 5 порции с 100%, 5 порции броколи и това е златно според цените, които си спомням за броколито. Марули. Това е. Ще едем марули, скъпи приятели. Независимо дали са римски или айсберг, имат 10-20 калории на порция, значи яще марули, докато по зеленеите, въпреки че марулята няма много протеини, тя прибавя много витамини, желязо, А, С и така нататък. Значи за сега има спасение в марулите и още две карфиолчи. Човек, как може да тия работи, които нямам, те да са полезни за карфиол? Една порция карфиол съдържа 25 калории, ЦК, антиоксиданти, фитохимикали и така нататък. Последния затворя вратата, но да, яще карфиол и малини. Малините събуждат умовете ни и подсилват телата ни с антиоксиданти. Те също са богати на витамини С, Е, помагат за доброто храносмиване, стягат тъканите и съдържат само 43 калории на 100 грама и струват сигурно 5,99 на 100 грама, така че и тук малко удреме на камък. И последния от 7-те продукта, които може да ядем в неограничени количества, е целената. Признавам си, че целена май не съм ял. 95% вода има целената. Освен това, целената съдържа фибри. 10%. Леле, майко, чай, кой е писал това? Това доктор Емила го е писала това нещо, според мен. Коментирай, пише отдолу. Я вие вашите коментари, какво ще коментирате за тая новина. Пък може да изобретите някакъв интересен 8-ми продукт или храна, които да може да си хапват неограничени количества. Още взето, очаквах повече от тая новина. Очаквах да има и нещо, което става за ядене.
А то само краставици, целина, малини, боровинки. Брат, аз направо ще препадна. А, това никой не мога да се наям с това нещо. Трябва да вземам 10 тона краставици. А, а, ние не пасем, да. Ето, хубав коментар. Вярно, това е само за пасене, бе. Брат, какви са тия неща, бе? Няма ли нещо нормално за ядене, което да можеш да си хапваш неограничени количества? Марули краставици, бървинки, целя. Добре. Ами, дай Боже, нещо сега тук да измислят с изкуствените интелекти и прочее, което да става. Остават ни 15 минути до края на шоуто, затова преминаваме към последните две новини, скъпи приятели. И последните две новини са, които съм избрал, пак казвам, това не са всички новини, може би дори не са най-интересни, но тези са ми били по някакъв начин забавни сутринта, когато преглеждах новините. Изобретиха Свети Валентин за необвързани. Така че, ако случайно си нямате половинка, нямате си кученце или котенце като плеймейтката, нямате си никой, ето този Свети Валентин е за вас. Как да празнуваме дори без половинка? Много сериозно. Ама първо чакайте, тук са подготвили хората някакво 2-минутно видео за Свети Валентин, да го изгледаме. Тук имаме звук вече. Дано го чувате. Да видим първо какво ще ни кажат. Интересни факти за празника Свети Валентин. Запознатия празник на Свети Валентин има множество неизвестни факти, които заслужават внимание. Вижте някои от най-интересните от тях. Преди години, през средновековието, момичетата консумирали необичайни хранения на деня на Свети Валентин, за да сънуват техните бъдещи съпрузи. Бомбоните. Първата кутия за шоколадови бомбони във формата на сърце е произведена през 1868 година. 1868 са първите бомбони. Вие представяте ли си колко нещастни жени имало преди тая дата? Това е просто маркиран. Продължаваме. В наши дни за празника на влюбените се подаряват повече от 36 милиона кутии с шоколадови бомбони във формата на сърце. Розата. Червената роза е била любимото цвете на Венера, римската богиня на любовта. Сърцето. Сърцето като символ на любовта става популярно през 15 век. Домашните любимци. Статистиката показва, че около 3% от собствениците на домашни любимци и подаряват подаръци на този ден. Казанова. Един от най-известните любовници в историята, Казанова, обичал шоколада не само заради вкуса му, но и защото го правил по-мъжествен. Цветята. Човек, това не го знаех. Ево, Казанова, благодаря ти много. Значи шоколада прави мъжете по-мъжествени, добре. Цветя на този ден са мъже, докато само 27% са жени. Какво? Есен факт е също, че тук нещо стана. Още взето да благодарим на интернета на 15% от дамите избират цветята като подарък за самите себе си. Предложение. Стига, бе, брат. Купуват си 14 февруари. Цветя си купуват това, което прекъсна. Дамите избират цветята като подарък за самите себе си. Предложения за брак. 15% от дамите. Масов избор за дата за предлагане на брак. Средният брой предложения, които Ето, това е. Си нямате никой. Своите половинки на тази дата е 220 хиляди. Това Добре, окей, няма да тръгне това нещо като хората. Затова ще минем към текстовата част. Много интересни факти имаше, между другото, че повечето хора предлагат брак на Свети Валентин. Това е добре. Така, какъв е съвета в края на краищата за всички необвързани на датата, която предстои след 2-3 дни? Направете си нова прическа. Ето, вижте. Това е съвет номер 1. Направете си нова прическа. Какво правите на 14 февруари, ако нямате гадже? Чудесен вариант е да отидете в фризьора да си направите нова прическа. Това може да е нов стайлинг или различен цвят на косата. Посещението в салона за красота винаги е релаксиращо и вдъхновяващо, така че този Свети Валентин се насочете на там. Добре.
Втори съвет. Танцувайте. Свети Валентин е празник, който трябва да се празнува весело. Дори да нямате гадже, създайте плейлист с любимите си песни и започвайте да танцувате. Представяш ли си, братле, стоиш си сам, тъпи филми цял ден и почваш да денсиш, правиш си плейлист и почваш да танцуваш като идиот. Сам вкъщи. Добре, този съвет не ми хареса. Пътувайте. Виж, тук по една дума са съветите. Организирайте си еднодневно пътуване до място, което отдавна си мечтаете да посетите. Не трябва да се спирате по пътя към сбъдването на мечтите си. Първо ще бъдете заети цял ден и второ емоциите от пътуването ще ви завладеят. Дори няма да си спомняте факта, че никой освен любимата ви котка не ви е целунал сутринта. Добре, слушаме. Сгответе си нещо вкусно. Следващия съвет за Свети Валентин за неовързани, да се радвате и утешавате с сладолет шоколад в магазина. Не е лоша идея, но домашната вкусотия е друг въпрос. А какво разбирате? Разбирате под вкусно, многоетажна торта или необичайна салата, вие сами решавате. Така, и това го възприемам, аз много обичам да готвя, така че може би последния съвет е опознайте себе си. Как ще стане тая работа да опознаем себе си? Какво наистина искате в този живот? Сигурни ли сте, че живеете според вашия сценарий или ви е наложен от родителите, приятелите и обществото? Запишете на един лист всичко, което ви доставя удоволствие и ви прави щастливи. Това е интересна тактика. На друг запишете нещата, които ви ядосват. И това е интересна тактика. Може би отдавна мечтаете да станете дизайнер, но работите като икономист. Може би мразите работата си или може би в кръга ви има хора, с които е крайно време да се сбогувате. Задайте си честни въпроси и им отговаряйте откровенно. Направете живота си по-добър, този Свети Валентин. Това е интересно, да опознаете себе си. Ето и тук показват, даже ни учат как да опознаем себе си, така че ако случайно не се познавате, още цели 2 съвета за прекарване на Свети Валентин за необвързани. Супер новина от Вести.бг. Напишете писмо до бъдещето си аз. Гаси съвета, скъпи приятели. Сега сте сами и мислите, че всичко е много зле. Да, не е точно така. Спомнете си колко много предимства имате, ако сте независими от друг човек. Напишете в писмо до себе си колко е страхотно да сте сами. В бъдеще ще прочетете това писмо, изпълнено с радост и любов към живота и ще разберете, че няма нищо лошо в самотата. Тотално се забърках от този съвет. Не знам ви как го разбирате, чай да ви писали сте нещо в коментарчетата. Много сте мълчали, вие не сте станали 10 часа, трябва да преместите шоуто в 11. Днеска много сте тихи. Само Гица Хайдут ми пише, ние не пасеме и така нататък. Дайте, слайте коментарчета, пускайте звездички, ръкавички, розички. Удрай по екрана, удрай. Това TikTok е голяма тъпотия. Ще направя шоу там някой път. Признавам да си много смешно. Така, последния съвет и приключваме с тази новина. Спортувайте, време е да извадите любимите си спортни панталони. Бате, какви са тия спортни панталони? И да напомните на фитнеса, че годишното ви членство все още е валидно. След 2-часова тренировка количеството ендорфини ще бъде извън всякакви граници. Общо взето ще живнете по някакъв начин, който, да ви кажа честно, никак не е лош съвет. Да се поспортува малко. И така, супер новина, изкефи ме, не очаквах между другото да е толкова смислено, мислех си, че е някаква тъпотия. Обаче ето вижте какви готини неща. Да си направим прическа, да танцуваме, това не го възприемам изобщо. Да пътуваме, това е добра идея. Да си сготвим нещо вкусно, да опознаем себе си, това е добре.
Добре, ето и тук са сложили, виж каква красавица, да опознае себе си и напишете, това също беше супер идиотско, напишете писмо до бъдещето си аз. И спортувайте. Супер новина, може да я разгледате и да я почетете няколко пъти, за да я осмислите. Аз преминавам 6 минути преди края на днешния рап нюс, новините на рапъра към последната новина за днес. Ето виждате ги новините горе в лилавото боксче е тук над мене. Романтични измами дни преди Свети Валентин, скъпи приятели. Какви продължаваме на същата тема. Аз реших да не коментирам много политика, защото като цяло не знам доколко това е забавно, но обещавам следващия лайв да има повече политически новини. Но последната новина за днес е: романтични измами, ние любовници мамят мъже за хиляди левове. Хиляди левове. Това е новина от Нова. Виктор Николаев сутринта я повдигнаха за едно хубаво селце тук в около Разград. Ясеновец, то всъщност може и Гърче, не знам. При съвместно разследване на българските и турските власти са задържани 11 души. Група извършвала така наречените романтични измами, разкриха в Разград при съвместно разследване на българските и турските власти. 11 души са арестувани, мисля, че 3 от Разград и останалите в Турция. Така, в какво се състои измамата? Жени от България се свързват с турски граждани през социалните мрежи и започват да ги зарибяват. Обещават съжителство, брак, обясни Тихомир Тодоров, окръжния прокурор на Разград. Това отдавна не е новина, но не знам до сега дали са задържани хора по тая тема, иначе за това се говори може би поне от 10 години. Има къщи с златни огради, лъвове, мечки, тигри, общо взето злато и диаманти. Това е може би най-газарското село в света. Ясеновец, много е готино, аз лично много го харесвам. Но там като цяло се говори, не знам дали е така, за това, че жени си показват най-милото може би, зарибяват богаташи, те им пращат пари и така преживяват години наред. Чувал съм истории за буквално за 1 милион пратени на жена. Какво ли направят? Шнурка съм на летището и така нататък. Страшни схеми схеми са измислили, между другото. Много са яки. Това българите са много. Това са гении. Измислят невероятни схеми за това да печелиш без да работиш. Но за 11 човека това нещо е приключило в днешния ден. 2 жени, 36-38, обаче не са много млади. Явно те заребяват по-възрастни такива хора, които очевидно са отчаяни, използват социалните мрежи да си намерят жена, особено 36-38 годишна, такава зряла, презряла, хубава жена, мощна и така. И заребяват. Вие имате ли коментари по темата? Някой познава ли такъв човек? Нямаме коментари. Мълчите. Добре. Пълно мълчание. И така. Интересно, че наистина отдавна се говори, но за първи път има някакви реални арести. Ако искате ще погледнем, само ще пуснем, може би няма да ни провари с... Я да видим, ще има ли нещо. Не, няма да се види. За социални мрежи, по телефон, стига се до обещания за съвместно съжителство или брак. Какво обаче е новото в тази схема, по която, както вече разбираме, са задържани 8 души в Турция и 3 в България, ще ни каже окръжният прокурор на Разград Тихомир Тодоров. Добро утро. Добро утро. Схемата всъщност няма 2 години, тя е от повече от 10 години. Да, аз това казах. И като
всяко просто нещо действа безотказно. Новия момент Проста схема. тази схема, която, както казахте, от 2 години, обстоятелството, че вече парите, които са придобити в резултат на тези многобройни измами, не се транслират чрез системите за бързи плащане, каквито са Western Union и MoneyGram, български граждани разкриват на тяхно си име сметки на територията на Република Турция в турски банки, именно след... Това е. Новото в случая е, че вече парите, така наречените рибки или жертви, не ги пращат директно към България, за да не ги хващат лесно. Водят мулета в Турция, там им откриват сметки, парите се пращат, за да не става подозрително в държавата, в която става измамата, и после някакви хора ги вкарват в България. И това е новото. Общо взето подобрена схема. Скъпи приятели, това беше, виждам, че 11 часа вече. Това беше всичко от днешния Rap News или новините на рапъра. За Антони не говорихме. Аз с него започнахме, иначе сега ще ви ги повторя нещо следващия път. Пловецът Антони Иванов заловен с канабис, гола лъсна, сайз плюс мис. Чарлз трети на малкия си син прости, Григор Димитров Хачанов победи, Северна Корея забивката е тройка в играта, плеймейтката с 256 км пак не спазва правилата. Какво се случва, на къде отива този свят? Романтични измамници дебнат в Разград. Това беше всичко за днес, така че очаквайте следващия лайв, ако ви е весело това, което правя. Може да коментирате, разбира се, това е важното за лайфа, да си говориме, и до нови срещи от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не беше лошо, готини новини, неделя сутрин. Лайфа ще го има в YouTube канала ми, Енчев с 4. Може да ме последвате в Facebook и в YouTube, даже и в TikTok. Чао!